И още малко информация преди да влезем в разговора. Премиерът Главчев създаде работна група, само ви припомням, с задачата да предложи трайно решение на проблема. В рамките на работната група ще бъдат разгледани и възможностите държавата изцяло да поеме управлението на тези буферни паркинги, които като прилежаща инфраструктура също са свързани с контрола на границата. Отделно се провъзгласиха едни проверки на ДАНС и на НАП, нещо, което ми се струва чисто журналистически би следвало да се случва и без да се произнася изпълнителната власт и да изисква такива проверки, а те да се случват регулярно. Дали това е така или не, е друг въпрос. НАП не откри нарушения. Това е всъщност резултата. НАП не откри нарушения в работата на четирите буферни паркинги пред граничните пунктове на Капитан Андреево, Лесово, Русе и Видин. Това съобщиха официално от правителствената пресслужба преди ден. Какви ще бъдат резултатите вече от проверката на ДАНС, е друг въпрос. Очакваме да научим, ако има някакви проблеми. Дали обаче цялата тази ситуация се разрешава постепенно? Това питам сега Елка Неткова от сдружение Аз имам камион. Тя е така превозвач, чието камион ежедневно преминават Дунав мост. Здравейте, госпожо Неткова. Здравейте. Има ли някаква промяна в ситуацията от момента, в който служебният кабинет се зае с този проблем? Изведнъж сякаш никой не е знаел какво се случва. Друг е въпросът дали е така. Ами, първо да ви кажа, че въпросът въобще не е така. Значи, опашката на Русе, на Дунав мост Русе, тя е от години. Беше от години по пътя Русе-Силистра. Тогава държавата я нямаше никъде. Никъде я нямаше, когато хората протестираха и искаха да имат свободно придвижване до работните си места. Този път засягаше две индустриални зони, засяга населени места, от които хората не могат да излязат и да отидат на работа на време. Така че тогава държавата я нямаше. И когато някой се зае да реши този проблем за хиляди хора, тогава днес вече чуваме, че държавата иска да се намеси и да управлява буферните паркинги. Значи в репортажа ви обясниха, че на Русе нещата не са така, както са на Видин. В Русе е съвсем друг начин на преминаване. Има си виртуална опашка, който иска влиза на буферния паркинг, който иска не влиза, отива на други паркинзи. Сега относно таксите, аз съм на мнение, че който иска да влезе на буферния паркинг, трябва да си плати, защото там ползва инфраструктурата, която е изградена. Ползва бани, ползва туалетни, всичко му е безплатно, включено е в тази цена. На Видин най-странното е, че там самия мост оперира българо-румънско дружество. Държавно. Което толкова години не взе решение за въпроса за опашките. В Русе е частно публично партньорство между общината и частна фирма. Така че не знам къде. Проблема за мен лично е в неработенето на румънците. Това е големия проблем за опашките. Какво значи неработенето на румънците? Само обяснете. Какво не правят румънците? Ами румънците спират да работят, когато си искат. Има една смяна, която на всеки час спира по за 45 минути работа. И българите и да искат да пуснат камиони, няма къде. Трябва да ги пуснат в реката. Има определено место, което се запълва в Румъния. Румънците си штракат на телефоните и 45 минути не работят. Лично аз, понеже постоянно ходя България, Румъния, лично аз съм ги виждала какво правят. Другия проблем е едното паспортно гише. И на вход Румъния, и на вход България. Там има 4, по 4 кантара едно паспортно гише. Всеки един шофьор слиза от кабината и отива да си даде паспорта, за да се сканира. Я ми кажете, госпожо Неткова, каква е обаче тази история, свързана с буферните частни паркинги, с бележката, която взимаш от там, като си платиш престоя в тези буферни паркинги, която ти изисквали, за да минеш границата? За какво става въпрос точно? Защото всъщност от едно разследване и така доста съмнения излязоха по темата. Кой ги стопанисва? Частни паркинги, буферни по границите и така нататък и така нататък. Има ли такава история? С някаква бележка, която получаваш на този буферен паркинг и без нея не можеш да минеш границата. Тоест, ти си принуден да влезеш в този буферен паркинг. Има ли такова нещо? Ето, мога да ви покажа бележка. Не знам, виждате ли. Това е бележката, която аз съм взела за мой камион. И не съм платила нищо в Русе. Защото
експлоатационния ми център и паркинга, на който стоят камионите, е на 200 метра от границата. Така че за тази бележка аз не съм платила нищо. Защото аз ползвам виртуалната опашка, не ползвам буферния паркинг. Ползвам виртуалната опашка. А там, където отснощи няма виртуална опашка? Така. Отснощи имам информация от достоверен източник, че вчера са били на паркинга служители на паркинг Видин, който е на Видин паркинга, за да се запознаят как се случва тази виртуална опашка в Русе. И се очаква и там да започне по този начин да се Тоест, казвате, да наредим нещата така. Вие говорите за Русе, че изобщо няма такава ситуация с частни буферни паркинги, бележки, без които не можеш да минеш границата, защото има виртуална опашка, а във Видин вече положението е такова, за което ви питам. Да, в Русе. Само когато влезеш на буферния паркинг, тогава плащаш. Да. Ползваш ли виртуалната опашка? Спираш с документите с ЧМР-то на камиона и с талоните. Да. И естествено, нали, ако си АДР, изчакването е по-малко, ако си с бързо разваляема стока. Има се определени часове, които се чака, но слизаш, вземаш си такава бележка, не плащаш нищо и отиваш на който паркинг си искаш около границата на Русе. И си ползваш друг паркинг. Стигаме т.е. до момента, в който на практика виртуалната опашка елиминира този проблем и елиминира съмненията за плащане на едни частни паркинги за бележка, без която не можеш да минеш границата. Кой обаче трябва да направи тази виртуална опашка, тя да е работеща и да не стигаме до подобни разследвания и чуденки какво се случва отново по границата ни? Значи в Русе опашката е направена от служителите на паркинга. Те си изработиха такъв регламент, който да има и виртуална опашка, да не е задължително влизането на частния паркинг. Той не е частен. В Русе има отстъпено право на строеж. След 30 години паркинга става собственост на община Русе. Поне така се говори в публичното пространство. Добре, това е за Русе, да. Разбрахме, че в Русе вие нямате такъв проблем. Обаче разбрахме, че има остър, голям проблем в Видин. Нали така? И ви питам, всъщност там пък, кой би изискал от хората да бъде направен тази виртуална опашка? Като казвам хората, визирам онези, които стопанисват тези, в случая, там частни буферни паркинги. Нали? Някой трябва да го направи това. Ако те не са го направили толкова години, очевидно, не знам, имат или нямат интерес, нямам представа. Държавата сега се е заела, НАП не открива нарушения, обаче виждаме, че проблема се решава с виртуална опашка. Може ли някой да накара тези хора да се случи тази система? Това се опитвам Точно това ви обясних, че от снощи моя информация, служители на паркинг Видин са били в Русе вчера, за да разберат как се случва тази виртуална опашка. Но вероятно ще бъде и там ще бъде тази практика, ще я пуснат да работи. Много ви благодаря. Сега кога ще стане? Кога ще стане, друг въпрос. Да, така е. Абсолютно е така. Ние двете с вас няма как да... Основният проблем, който трябва да реши така наречената наша държава с тези опашки, е да се съберат на ниво държавници Румъния и България и да се договорят как ще се работи, да се отворят паспортни гишета на всеки кантар, да има паспортно гише. Това е проблема. И в България по същия начин. Паркинги, дано това да се случи по-скоро, защото вече се търсят и други транспортни коридори, за да не заобикалят, доколкото разбирам. Аз, вероятно, и това е част от проблема. Така, извиняйте много, но тези, които търсят други транспортни коридори, те ги търсят и по друга причина. Да, казвам, че това вероятно е само част. Може би има и още причини. Да. Никой не иска да премине през България от Капитан Андреево или от Кулата до Русе или Видин и да си плати, за да се струши техника за хиляди левове, защото ние нямаме пътища. Това е проблема, а са платени. Тези транспортни коридори, които ги търсят хората, не ги търсят заради опашката на Дунав мост. Едно или две.
Благодаря ви. Нещата са много по-дълбоки. Така че да се заеми мъдър ръба, да се оправи пътищата с парите, които са събрани от тола. Добре, ще видим. Хубав, усмихвам се не с негативна конотация към вас в никакъв случай, а с така съжаление за това как този проблем за пътищата го нищим от години. А друга е равносметката, която правим в момента в този разговор за състоянието на пътната инфраструктура. Аз ви благодаря за откровения разговор и за това, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Ще ви потърсим отново, защото сега пък ще следим колко бързо държавата ще предприеме действия по отношение на елиминирането на този проблем с опашките по границата. Очевидно е, що ми вие посочвате къде е разковничето, да видим какви ще бъдат действията. Благодаря ви. Елка Неткова от сдружение Аз имам камион в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, след малко продължаваме. В очакване на развръзката, представянето на новата Европейска комисия се отлага за другата седмица. Обаче имаме вече предположения, нашия еврокомисар Екатерина Захариева, която беше избрана от Урсула фон дер Лайен, за какъв ресор ще отговаря. Очаквам момчил Инджов, с когото влезем в детайли, но всичко това след рекламната пауза.